Здравейте, приятели! Това е новото видео на Майнкрафт. Така, след като вчера започнахме играта, деба, защо пак лаги така? Нямам фейскам. Добре, рисувам, ще спра след малко. Така, днеска почти не съм спирал да играя Майнкрафт и както виждате съм се развил много. Това е моята каштурка по едно селце. Намерих си селце. Това ми е един фермер. Тук има един овчар. В тази съседната къща има един продавач на стрели, а в тази съседна къща има един касапин, а в пълната една къщичка също има друг касапин. И това са ми вилиджерите, с които търгувам. Вижте какви неща съм станал. Ето това всичкото. Ето как съм се оборудвал. И вече, вижте вижте. Не съм с момичешки скин. Yeah! Не мога да повярвам, не съм с момичешки скин. Не знам, що миналия път така се бъгна и бях с момичешки скин. Вижте, даже си имам и конче. Коня! Как ще се казва този кон? Този кон ще се казва... защото аз съм тумбата БГ. Той ще е клечката БГ. Тумбата и клечката БГ. Yeah. Заваля. Което не е много добре, но остави. Така, тук, ето го тук. Това нещо ми е градината за моркови. Това ми е другата градина за моркови, а тук има две градини за жито. Найс! Това там ми е минат. Там си правим дървета и понеже вали много гадно, ще се приберем вкъщи. Къщи. Искам къщи. Така, прибираме се вкъщи. Ще спра на пауза, като спря вали и ще довърша клип. И така, здравейте, приятели, отново съм аз. Тук спря да вали. Преспахме една нощ. Добре, стига лаги, бе. Лакмобил. Този епизод ще го кръста Лакмобил. Не, бам се. Ще го кръста. Не знам. Ще го кръста си, ако има. Този епизод аз... да копам малко в мината. То не копаме малко в мината. Не, ще копам след малко. Ще копам утре. Днес ще се правим на градинари. Не, аз се правям на гано. Днес ще се правим на такивата. На стрелци. Няма да мъкна. И чайте, тук имаме леки. Тук имахме леки проблемчета. Сега ще се правим на стрелци. Идваме ето тук. И безмилостно ще наказваме. Стига, бе, минай до главата. Брат, тя се обърна. И се разпална. Убих кошка. И... Рип. Много мраза да ми лъги, когато аз снимам. И ми лъги постоянно да. Много мраза да ми лъги. Добре. Искам да копам в мината. Затова
Ще спра на пауза видеото и ще го пусна. Здравей, Пешо. И ще го пусна, когато вече съм отишъл в мен. Пешо, не гледай. Така, Пешо. Пешо добър. Пешо ни гледа. Ой. Малко ще да се прибие. Добре. Спираме на пауза. Здравейте, приятели, сега сме в моята мина и сега ще ви покажа как се унищожава грава. То не било много, бе. Казах ви как се унищожава грава. Така. Продължаваме с копане. Добре, чакай, ще си копам с лопатата. Пуста, бе, бати лъгавия сървър. Не, този епизод аз ще го кръста лак мобил, казвам. Ако. Ето затова не обичам да играя Майнкрафт, но щом на вас ви харесва, аз ще играя. Не обичам, защото няма какво да правиш. Просто копаш и убиваш животни и да, нищо повече. Мисля, не се случва нищо интересно. Аз обичам по-епични игри, които винаги има какво да правиш. И да ти е интересно, да има яки графики. А тук просто едни квадратчета. Ама що на вас ви харесва, аз ще го играя. Аз няма проблем. Имаме кол. Ама не, аз не искам кол. Когато искам кол, ще се върна и ще обера този кол. Но сега не искам кол. Брат, казаха ми, че 10 блока над бедрока е пълно с диаманти. Аз тази мина я направих да е точно 10 блока над бедрок. И копам си и никакви диаманти не виждам. Аз не разбирам какво пранкнаха ли ме или съм изчислил грешно блоковете или какво съм направил. Така. Така. Този епизод само ще... Мамо! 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 Сладоле да свърши! Явно намерихме друга миничка на зомбитата. Да се... Някаква миничка ще си я подарим на зомбитата. Чакай, така ще я закриеме. Тази миничка ще си я подарим така на зомбитата, да си имат миничките. И така. Нас защо не да се бъркаме в тяхната работа? Къде имат зомбитата? Ще ги оставим да си живъркат там. И някой друг ден ще отидем и ще им влеземе с тежко спартански стил
и ще ги прибием. Просто сега ми дойдеха изневиделица. Изкача някакво зомби и почва. Спарта и почва. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Бъл нахалник. Друге. Така. Добре. В епизодите на Майнкрафт няма какво да се прави и според мен ви става скучно, ако не игра мултиплеер. Но, щом го искате, ще го правя. Мисля, ето виждате, само 5 минути копам, правя се на интересен, лова някакви неща, сега тук градинката ще си оправям. Мисля, не са толкова интересни. Не знам, пишете ми в коментарите дали поредицата на Майнкрафт ви е интересна и ако не ви е интересна, я спирам. Ще гейма само мултиплеер с Dubmaster. Оправям си градинката и епизода приключва. Това мисля да е. Оправяме си градинката. Ела се, вау. Моркорландия. Така. Кажете ми просто дали Майнкрафт поредицата ви е тъпа. Ако ви е тъпа, ще я правя само с Dubmaster. Просто трябва да копаме, трябват ни диаманти. Ще ходим с Dubmaster в мината и ще тепем зомбите, ще събираме диаманти. Ще се развием накратко. Накратко ще се развием. Но за сега просто, ние сме се разбрали с него. За сега просто аз събирам ресурси. Ето, моркови, картофи, блокове. И двамата ще си имаме по един кон и така. Добре. Аре бе, посей се. Добре, стъмва се, ще ходя. Мисля това да е от този клип. Абонирайте се, ако не сте го направили още. Лайкнете видеото, ако ви е харесало. Кажете на приятели за моя канал. И чао, чао. До нови срещи. Чао, чао.